Заради протеста на превозвачите Людмила и нейното семейство, както и много други руски, немски и английски туристи, останаха блокирани няколко часа на летището в Бургас. Мы первый раз приехали к вам. Будем ждать. Сколько часов? Не знаю, сколько положено, столько подождем. Что же делать? Туроператорите реагираха веднага, донесоха минерална вода и круасани. Сега по някакъв начин ще забавляваме нашите туристи, за да останат доволни и после пак да се върнат в България. Това е 3 ли часа? Ага. Не знам, сега ще видим. По-нетърпеливите използваха алтернативен транспорт. Таксисти работят? Работят. Прекрасно. Това е втори опит за този месец на транспортните фирми да убедят кондиционера на паркинга на летището да не повишава таксите за туристическите автобуси. Много се опасявам, че по този начин на определяне без някаква икономическа обосновка на тази такса, тази година е 60 лева на месец, а до година може да е 60 лева на месец. Нека да кажат къде в света колко летища има да се плаща такса. Защо на Софийско летище няма такса за обслужване на туристите? Във Франкфурт няма, Букурещ няма, Истанбул няма. От летището заявиха, че 2 лева на ден за паркинг е адекватна цена и не са склонни на компромиси. Беше комуникирано, че следващата година таксата ще бъде 400 лева и тя се въвежда от 2015 година. Няма да отстъпите от таксата? Не. Таксата в крайна сметка индиректно я плащат туристите. Ако не бъде постигнат консенсус, туристическите автобуси ще качват пътниците извън територията на летището.